Казвам се Галя Кукушева и както сигурно знаете, аз съм от град Казанлък. Родена съм в град Казанлък, живяла съм, работила съм в този прекрасен град и продължавам много отблизо да следя развитието на родния си град. Трудно бих могла да опиша с една дума, но може би спомени от детството. Както всички знаем, този връх е известен първо с сраженията, което е водило четата на Хаджи Димитър. Така се казва и изначаля този връх Хаджи Димитър. След това е свързан с създаването на Българската комунистическа партия. Но извън всичко това, извън идеологията, извън връзката с тези две исторически събития за България, така или иначе той има своето място в нашата история. И аз считам, че веднъж изграден, като такъв той трябва да остане и да бъде част от миналото. Да се учим от миналото, което е имала България. Разбира се, като вадим своите поуки от това. Това, което мога да кажа е наблюденията, които имам. Преди няколко години имахме на гости лично при нас наши американски приятели. Човека беше професор по право с неговата съпруга и те проявиха интерес да видят. Представлява интерес за тях, но понеже настояха, ние ги заведохме. Посетихме заедно храма и паметника и трябва да ви кажа, че те бяха изумени от мащабността на съоръжението и изразиха своето съжаление, че е оставен в този вид и няма положени грижи от страна на държавата за неговото съхранение. Междувременно, тъй като прекарахме там известно време, много хора, които граждани от страната и чужбина по своя инициатива посещаваха този връх, за да видят това съоръжение. Така че аз определено мисля, че би имало интерес от страна на туристите към него и при възстановяването до определена степен, разбира се, което е възможно, неговото съхраняване и консервиране, той би могъл да бъде една от туристическите забележителности на нашия регион. С няколко думи ще направя анализ на това как аз преценям за себе си, коя кауза да подкрепя и да изложа и ще изложа съответно своите аргументи. Когато правя преценка за себе си да подкрепя или не дадена кауза, за мен в личен план е важно доколко тя касае личен или обществен интерес. Какво отражение има или връзка с бъдещото поколение и какво би било нейното значение за развитието на региона и за историята. В конкретният случай се касае за една управленска инициатива, която обаче според мен е изцяло в обществен интерес. Така или иначе в нашия регион е разположен този обект. Мемориала паметник на връх Бузлуджа, който за съжаление през всичките тези години на демократичните процеси в страната не можа да намери своя стопанин. Аз имам своите аргументи да подкрепя тази кауза и бих искала съвсем накратко да ги изложа. Независимо по какъв повод е построено това уникално за времето си, а и сега съоръжение, обявено за едно от най-красивите изоставени места в света, в световно историческо значение, обидно и срамно като граждани на тази държава, да го оставим да се саморазруши от времето си. Аз от посещенията си като дете много добре си спомням как изглеждаше вътре.
невероятни мозайки и художествени елементи, белият мрамор, цялото това величие на тази, което лъхаше от тази уникална сграда. Запомнила съм също, че по това време, защото когато бях дете, се строеше това съоръжение, как нашите родители и работещите в целия Старозагорски окръг тогава изработваха средствата за строежа на този паметник в десетки съботници. Ние не знаем, или поне аз не зная, цената или конкретната сума, която е вложена в целия обект и неговото обзавеждане във вътрешната му част, но говори се, че става дума за около 14 милиона, но аз определено не мисля, че труда, който са дали моите родители, а и вашите родители, трябва да е бил напразно. Относно вторият елемент, по който разсъждавам, аспект от моята преценка е, че аз мисля, че тази инициатива, с която има възможност тази сграда да се възстанови и съхрани, като ще се кандидатства, разбира се, и за европейски фондове, но някой трябва да инициира този процес, да го ръководи по възстановяването, съхраняването, и някой трябва да поеме тази отговорност пред гражданите. Аз смятам, че определено може да бъде община Казанлък с инициативата, която е предприела. И тогава този мемориал, който е строен преди толкова години, ще даде не само поглед в миналото на бъдещите поколения, защото несъмнено е част от историята ни, но и пример за нашето отношение на отговорни стопани към наследството, което имаме. Тук в моята преценка не може да бъде пренебрегнат и третия аспект, свързан с развитието на региона, който е много важен за гражданите на община Казанлък. Някъде бях чела, че към това уникално съоръжение, като архитектура, художествени елементи, направени вътре, местоположение, се проявява интерес от множество организации и фондации, с частен капитал от чужбина. И аз като български гражданин искам да се остане собственост на българската държава, на нашата община, разбира се, не само за посочения срок от 10 години, защото освен празника на розата, долината на тракийските владети, този дом паметник на връх Бузлуджа, след реставрацията му, разбира се, би могъл да разшири и обогати туристическия поток на територията на град Казанлък, а оттам и да има своето икономическо измерение. А община Казанлък би могла да се възползва от това. Отделно от казаното до тук, които бяха моите аргументи да подкрепя това предложение, мога да споделя, че аз имам и лично отношение към съхранението на този дом-паметник. До 2006 година, аз повече от 16 години, бях заместник районен прокурор в районна прокуратура Казанлък и пред едно от моите дежурства на територията около село Крън беше заловен лек автомобил с група лица в него, които превозваха нагънати медни листове ламарина, която при назначената оценъчна експертиза се оказа, че е част от облицовката на покривната чиния на дома паметник. Лицата бяха задържани и осъдени с мое участие в качеството ми на държавен обвинител и получиха от съда съответното за престъплението си наказание. Така че по един или друг начин, освен като човек роден и отрасъл в град Казанлък, аз бях и служебно ангажирана с опазването на сградата. В този смисъл, мисля, че тя следва да бъде оставена, да бъде стопанисвана от общината и най-сетне да намери
своите добри стопани в тяхно лице.